След това режисьорите на антибългарската кампания подеха въпроса за изселването, като разтърбиха, че Турция е готова да приеме всички български мюсюлмани, които искат да се изселят. По този повод искам от името на българските мюсюлмани и от свое име, качеството ми на председател на Държавния съвет, да се обърна най-настойчиво към съответните турски власти. Отворете границите за всички български мюсюлмани, които желаят да отидат в Турция временно или да останат и да живеят там.